Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. В нашия канал. Да, кажи здрасти! Кажи здрасти! Днес е последният ден на влогмас и аз току-що останах в момента 11:30 и съм гладна и искам кафе, но днес имам специално кафе и фрейджинка, тук го галя, галя цяло, защото го галя това куче. Да, галим кучето. А преди да ходим да закусваме и да правим каквото и да било, ще отида да се измия, след което ще отворим календарите, защото искам да разкарам кутиите. Пак и нямам търпение да видя какво има в тях. Така че сега ще... Да, сега ще отворим първото нещо, което ще направим, е да отворим календарите. Мама готви, така че има малко странични звуци. Тук е Фрейди, за да ми помогне сега да отворим календарите. Измих се. Не мога да се среща, защото още съм с кадрици, но мисля днеска да ги направя наново. Ще видим сега да отворим календарите. Да, ще отвариш скака календари. Бишончица, малко бишонка, сладкото. Айди, с кой календар искаш, Фрейди, да започнем? С този? Добре? Той се едно му разбира, какво му говоря. И започваме с Нивея. И последният ден тук, 24-ти, е... Ето това тук, което... Не съм... Нищо. Махай го тоя картон от сахар. Махай го. Ма то ти живе. Защото е картон, затова ти жи. Това е... Това е маска за лице, sheet mask, която ми използвах вчера вечерта. 10 минутна маска, Urban Skin Natural Radiance. Така, тя е... Soft Effect. За Soft Effect на лицето. Ето така изглежда. Това ни се падна в ден 24. Продължаваме с Sensei и ден номер 24. Ето горе. Това е комплект с обички и герданче. С абсолютно същото еленче, което беше на гривната вчера и на пръстена за вчера. Тоест имаме цял комплект с уникални бижута. Добре, шуркаш ми сега. С уникални бижута, ето така изглеждат. Вече имаме цял комплект. Чакай, 24. Отвори го на обратно. Ай, просто го скъсай. О, тук пише Merry Christmas and Happy New Year, trend up. Това е хайлайтър, този път, тъй като помните, че на нас не се беше паднал хайлайтър, онзи беше в синкъв оттенък, този е в по-жълтеникъв оттенък. Отново е в същата опаковка и когато го отворим, само да го отворим, пише Merry Christmas и е в супер готин цвят. Сега ще го пробвам. Много е хубав. Къде? И абсолютно същата опаковка като миналият път. Да, Фридко. Доколко. Продължаваме с календарът на Балея и ден 24, който седя през цялото време с големината на дунта ми. Буквално. Това е като си правиш грим. Това е лента. О, календаре. Това е лента. Лента, прече, виж. О май гош. Ще се съмъкса. Днеска последния влог маз трябва да е много забавен. Чакай вчера, седна аз. Вчера ви казах, че аз много обичам такива ленти. Това е като прасе. Кажи, мама, скъси малинка, ма. Продължаваме с големият календар на Дъглас и ден 24. Ето тук. Искате ли малко
да има пространство тук. Не, не, за ли... О, Санта, tell me! Ариана Гранде! Това е мини версия на последният парфюм на Ариана Гранде. Thank you, next! Отдолу пише Ариана Гранде. Я видиш на гърба на това колко милилитра е. 7,5 милилитра парфюмче. За два пръска. За много години. Мириш на копър, човек. То парфюм на всички казват, че мириш на копър. Да. Точно на копър мирише. Се носи излезна от някаква баничарница. И последният календар на Дъглас, в който казах, че ако сега няма нещо на Home Spa, ще съда Дъглас. Защото този календар мирише по уникален начин. И ако тук няма нещо на Home Spa, ще се агресирам. Ден 24. Това е момента на истината. Виж какво пише! Мистери в хамам! Аз ти казах, той за това мириш целия календар. Аз знаех, че... Аз казах. Това е като крема за ръце. Да, това е най-хубавата линия, аз после като... Ето такава свещ имаме, която има абсолютно същият мирис като крема за ръце, който спечелихме и аз бях влюбена в него на Home Spa. Mystery of Hammam. Абсолютно същото имаме обаче свещ, която мирише по просто уникален начин и през цялото време е миришила тя реално, даже може би не е бил и крема. Това е било през цялото време, тази уникална свещ. О май гад. Уникална е. Уникална е. И така, от последния ден на календарите получихме тази маска на Nivea Sheet Mask. Получихме герданче и обички, които са в комплект. Също така имаме и гривна и пръстен такива, така че имаме цял сет даже. Имаме лента... Ой, Фредко! Имаме лентичка с еленски рога за мейкъп и да. Тя между другото ми е малко широка, но е супер готина и супер сладурска. Както знаете, обожавам такива ленти, така че ще си я използвам. Имаме свещ Mystery of Hammam, която мирише по просто уникален начин. Имаме Thank You Next парфюм на Ariana Grande в опаковка от 7 мл. И имаме хайлайтер на Trend Up, на който пише Merry Christmas. И това бяха календарите за тази година. Мисля, че се паднаха супер готини неща. Имам цяла кошница, която ще си използвам, мисля, че до другото отваряне на календари. Вече съм в коледно настроение. Сега ще пием кафе. Цял ден ще седа с това, ако не ми убиват много на главата. Капучино. Имаме еспресо, макиято. И имаме още едно, което е лате макиято. И днес ще пия лате макиято, защото ми е любимо. Така. Да закусим няма нищо, май. Така че ще сме само на кафе днес. Какви са, че не съм чула? Нямам абсолютно никакви планове за днеска. Предлагам... Не предлагам. Let's go with my bag. Тука. Златно. Оле, стата ми. Върваха ме. Така, сега ще се гримирам бързичко и отиваме при Заира. Обаче това ще го махна и ще си сложа шапка. Имам коледна шапка. От Пепко, естествено. Само трябва да закрием това, за да може по-зани се занимавам. До вечерта да седа. И така. Кажи, какво правиш? Ехо. Абе, заед съм малко. Чакай да се спира. Тру-тру-тру-тру-тру.
Така ще ходя цял ден, цял ден, цял ден, цял ден. Отиваме през Ира сега, защото трябва да вземем орехи. Ето как Маги прави тиквини. Чакайте да кажа как Маги прави тиквини. Аз направих ето това цялото, докато тя снима. Как за орехи? Любиш за орехи. Ето тези. Сега се устъргва ногтите. Аз съм до тук. А... Не мога Маги! Ей! Ще помагаш ли бе? Аз съм Диана до Коледа. Ще помагаш ли бе? Не. So, today we are Misha. Going to be making tikvanik. We don't like tikvanik, so you can... We can speak Arabic, такова, English. You can don't make it. You know what I'm talking about. Свреди, ще си играем! Времето е хубаво днес. И сега си слагам шапунката, защото за малко я свалих. И си слагам и шапката. Когато ще седя цял ден. Така. Ще седите тук. Не ми пука колко се вижда. Фреди! Хайде да си играем! Ще си играем ли? Ще си играем! Супер коледно настроение днес. Значи искам да изразя своето огорчение и това е просто ужасно. Значи ето тази жена там, която в момента готви. Вчера вечерта е опаковала подаръци. Защо? И сега ми се смее на лепенките. Няма значение кога ги опаковала, важно е, че ги опаковала. И отивам аз по делхата да преброя колко подаръка има за мен. И знаете ли какво? Знаете ли? Михайло има 4 подаръка. Аз имам тази малка кучийка тук. Вие разбирате ли кой е любимото дете сега? Фреди трепери. Фреди трепери. Ти знаеш ли, че си любимката на майка ти? Какво? Имаш 4 подаръка от нея, аз имам една малка кучийка. Няма да коментирам. Това е просто... И още при Михаил ще дойде дядо Коледа. Аз даже не знам дали тази година ще имам дядо Коледа. А так, дами и господа, съжалявам, но... Чакай малко. Не го пипай. Не знам какво е. Искам да ви кажа, че тази година няма да има видео какво получих за Коледа. Защото аз няма да получа нищо за Коледа! Той трепери, ще представя ли? Коледни подготовки, както можете да забележите. Все, не пофиг. Мама, тъй по друга. Да, аз си качвам. И така, скъпи колеги, след леката ми почивка на дивана, ще ви осърни. Това ми е по-любимо, отколкото да ги ям. Кажи здрасти, бе. Ти хора в сторията ми, джиджели. Ще видим сърми. Значи, аз имам един малък въпрос. А днес не шедем ли там преди вечеря така? Вземи там една лъжичка руска салата, има за тебе. Хапни. Не лъжи днеска. Но тогава ни хапай. Здравейте, хора! Трябва да остане хора. Маги вчера във влога каза: утре ще готвим цял ден. Ще готва аз цял ден. Ето я Маги. Тя спа, не, първо танцова, после спа. И сега единствено, което ще направи полезно, ще застели покривка и ще подреди масата. Надявам се да подреди масата. Не знам дали ще видите уникален залез днеска, всичко е розово. Не се вижда, но се вижда пък Фреди, който чака подаръка. И така, всичко сготвях. Сега пускаме една просмукачка и сме готови да посрещаме бъдни вечер. Те искат да отварят подаръци днеска. Не знам дали е окей. Но я ще опли.
Какво много ясно, окей? И не знам дали ще дочакат 12 часа. Не е много ясно. Дядо Коледа, не знам кога ще минаваме. Дядо Коледа, винаги минава вечерта. Искам да ти кажа за видеото вчера. От миналата година. Вчера, окей. Общо взето ще бъде весело. Направихме си готини коледни снимки. Ето там. Чака да отворя подаръците. Да. Искам да ги отворя. Хора! Почваме да ядем. Ето, 2 минути. Дай да ти почваме да ядем. 2 минути, 20 минути. 20 минути, 20 минути. Ние ни обязвахме, защото сме толкова гладни. Може да се зумва. Но ясно. Апдейт. Апдейт. Нема го Деда Коледа, нема отваряне на подаръци. Дядка, хайде да идваш по-бързо. Чакай, чакай, обърна се. Какво? Но друга. И утре. Наядохме се поне. Да. При кой отиде парата? Сега ще отваряме подаръци. Милка. Въпреки че... Въпреки че още не е дошъл дядо Коледа. Там пише Милка, бе. Да, има и Лена. А това защо го правиш сега? Изваждай си. Like I have two presents. You know, you know, you know. А къде е кучето? Това за теб ли е? Да, както винаги ни дочакали. Чакай, искам да видя реакция на Маги. Това го знам! Това го гледах! I know that! Дали знам сайта от почката да е? Не! Няма да гледате. Това го дю. Дай му знам! Цели Инстаграм знае, само ти не знаеш. Да, а ти скрих сторията от тебе, като го получих. И ти каза, че искам сторията, но не ми каза подаръка. Да. Беше това разбава от свитшоп, дед ни го пратиха за сладките работи. Ето ви шоколадчетата, имаме... Това ти от мен. Кенди Кейн, имаме... Книга. Агода. Имаме... А, пепер. Спринклс. Ама виж какъв е. Фрида. И Рейси. Откъде знаеш, бе? Знам, бе, мамо, аз нали знам всичките неща на Фрида, които съществуват. Много добре знам. Так, вземе ги. Кво има, бе? Дядо Коледа дойде. Оле, мамо. Оле, боже. Я не? Оле, ле, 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 ле. Миша, вземе тази част. Ай, за мен. Маги. Живе. Мама Надя. И пак замисляли, бе. Ето, Михайло, ако ми беше подаръкта, да. И пак много се отваря. А? Ай, Миша, какво е това? Оха. Въпреки това, влаката ти дефицирате през тази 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 Службата ще започне по-рано от обичайното, за да се спази вечеря, час от 22 часа, въведен в Италия... Браво, мишника, така съм прави тази, бушни кака. Цунка е. Продължаваме с добри новини за разпространението на коронавирус. Та ни хареса, я му това плани. Листа отстъпва ови. Браво, мишника. Фреди, гуши, мишника. Гуши, мишника. Не ти хареса, мам. Дядо Коледа не е объркал. Снежанка, помагаш. So, guys, да ви обясня предишната сцена.
Аз абсолютно не очаквах този подарък, защото моята камера, както знаете, може би знаете, тя буквално се разпада и аз много исках нова камера и нашите решиха, че дядо Коледа реши, че ще ме изненада с нея. Да, и общо взето за това така се разчувствах, така да кажем. Това беше последния ден от Vlogmas и надявам се, че тези 24 влога са ви харесали и много, много благодаря на всеки, който ги гледаше всеки ден и чакаше всеки един влог. Ще се видим много скоро, обещавам ви, и сега продължаваме да качваме видеа всеки понеделник и четвъртък вече с нова камера. Тази отива при Миша и тя да снима, така че ще се виждаме отново два пъти седмично с много изненади и както знаете, както ви казах, сега ви напомням, че ще има едно видео, което ще излезе на 31 в 00 часа, т.е. на 1 този месец, така че чакайте го и него, защото то е също много важно за мен. И така, не забравяйте да се абонирате за каналът ми и да поставите палците нагоре. Също така, не забравяйте да последвате инстаграмът ми и ще се видим до година. Шегувам се. Да, ще се видим до година, реално. Ще се видим до година. Чао!